Фестивалът е сърцето на нашия град. Той се превърна в част от мечтата ни да направим живота си по-красив и по-вълнуващ. Поклон пред великия Велко Кънев, който бди над нас и ни помага да сбъднем тази мечта. Настъпи най-вълнуващия момент на 20-то юбилейно издание на Международния фестивал на любителските комедийни театри, пантомима и сатира Велко Кънев, Тополовград 2015. Награждаването на отличените театрални състави и актьори. С удоволствие предоставям думата на господин Борислав Чакринов. И в залата. Спомням си, че миналата година на мен ми беше за първи път на този фестивал и аз дълго се обяснявах в любов. Обясних, че съм станал фен. Сега имам удоволствието да кажа, че се чувствам по някакъв начин част от този фестивал. Наистина съм щастлив, че мога да стъпя в следите на незабравимия ми приятел Велко Кънев. Знам, че по тези следи ще минат много хора, които ще дойдат тук при вас. Това, което се случва на пролет във вашия град, е наистина уникално и аз съм сигурен, съм само един от хората, които чакат всеки път да стане май, за да се докоснат до любовта, която строи от тази сцена всяка вечер с всички представления. Благодаря ви за това, че ви има, за фестивала. Много благодаря. Благодаря на всички за тази награда. Надявам се за бъдеще да продължавам да се развивам в театралната школа. Благодаря, успех на всички! Господин Чакринов. Наградата за актьорско майсторство за млад актьор получава Нурий Ашаров за ролята на диригента в музикално-пантомимния спектакъл "Музиката в моите ръце". Не мога да повярвам, че вие и журито избраха мен. Не очаквах такава награда. Много благодаря. Благодаря на публиката. Благодаря на всички. Надявам се наистина в бъдеще да продължим упорития си труд в театър Мимарт. С много усмивки и много сърце пожелавам успех на всички. Наградата се присъжда на спектакъла "Бай Ганьо" по Алеко Константинов, сценична версия Стас Садъкиев и Марина Чепразова, постановка от Детски български драматичен театър. Благодарим на всичките организатори на този прекрасен фестивал, на тополовградска публика. Благодарим на нашия президент на Конгрес на българите в Украина Юрий Граматик. Този фестивал стана вече за нас роден и ние се радваме cada година да довадаме пак. Благодарим! Ламбов, актьор в театъра на комедията Велко Кънев при читалището Кирил и Методий, 1894 година в Тополовград.
Наградата се присъжда на Екатерина Люцканова за ролята на Анка в спектакъла „Криворазбраната цивилизация“ от Добри Войников. Честито! За съжаление, наградата се присъжда на Елка Петрова за ролята на баба Марта в спектакъла „Михаил от Сава Доброплодни“, постановка на театрален колектив при Народно читалище Извор 1873, град Самоводене, област Велико Търново. награда за най-добре поддържащ. Аз мисля, че трябваше да ми дадат награда за тоалет. Но и на това съм щастлива. Щастлива съм, че съм част от всичко това. Много ви обичам. Наградата се присъжда на Веселин Тодоров за ролите на Заболекара и Христонов и Антоша в спектакъл „Добрия доктор“ от Мил Саймон, постановка Общински театър при Дом на културата и енергетик, град Гълъбово. Благодаря ви. И наградата най-добра главна женска роля получава Анита Младенович за ролята на Марина в спектакъла „Не ходи голо“ от Джордж Фейдо, постановка на Самодейен театър Мирка Гинова при Дома на културата Мирка Гинова, град Демир, Капия, Република Македония. И наградата се присъжда на Симеон Иванов за ролята на Пиер Миняров в спектакъла „Вечера за глупаци“ от Франциско Вебер, постановка театрален състав Харизма Класов от Народно читалище Съгласие Девлец, град Девлец, област Велико Търново. Благодаря на Тополовград, честит юбилей, благодаря на всички приятели, ние се познаваме вече доста години. Целувам ви, обичам ви, благодаря ви. Присъжда на Славче Димитров за ролята на Франсуа Балдуро от спектакъл „Вечера за глупаци“ от и наградата се присъжда на спектакъла „Слуга на двама господари“ от Карл Годони, постановка театрална трупа Бел Арт при Народно читалище Христо Ботев, град Белене, област Плевен. Благодаря на уважаемото жури за високата оценка, която ни даде. До нови срещи! Наградата получава спектакъла „Комедия на тъмно“ от Питър Шафър, постановка на театрален състав при община Чорло, град Чорло, Република Турция.
güzel ödül için başta ekibimize ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Благодаря за екипа, работихме много, спечелихме. Благодаря за журито, благодаря на читалището и благодаря на кмета на град Тополовград. И наградата получава спектакълът Поневоля доктор от Молиер, постановка на театрална трупа от нея Перамус, град Кавала, Република Гърция. И наградата получава спектакъл Вечеря за глупаци от Францис Вебер, постановка театър Христо Ботев при Център за култура град Димитровград, град Сърбия. Режисьор Делче Гивов. Наградата се присъжда на спектакъла Криворазбраната цивилизация от Добри Войников, постановка на театър Смешен петък при Народно читалище Майор Олимпий Панов, град Тараклия, Република Молдова. Тази година печели спектакъла Господин Балкански от Георги Данилов, постановка на театрална трупа при Народно читалище Пробуда 1924, град Плачковци, област Габрово. Режисьор Венцислав Петков. Честито това! Своя инфо, живота между не чува